Това е компютър. Пълноценен компютър. Когато видите компютър в толкова голяма кутия, може да се усъмните дали не ви мамят. Но Asus NUC 14 Essential си е съвсем функционална работна система. Има си всичко – процесор, памет, графична карта, диск за данни. Навярно най-изумителното е колко много комуникационни технологии са навлъскани в толкова малка кутийка. Ето, отзад намираме 3 USB порта, LAN порт, DisplayPort и HDMI порт, а също и един USB-C порт. Впрочем, наред с порта за мрежа, тази машина има и безжични модули за Wi-Fi и Bluetooth от най-ново поколение. А ето го и отпред. Още 2 USB порта, още един USB-C порт, че и жак за слушалки. Логично възниква въпросът. Добре де, като е толкова малък, не е ли маломощен? NUC не е предназначен за тежък гейминг, но може да изпълнява всички рутинни офис задачи в ежедневието ни. При това работи многозадачно, без усилие. Можем, например, едновременно да гледаме или слушаме видеозапис от мрежата и да пишем документи и таблици. Получихме този тестов модел от дистрибутора на Asus NUC у нас ASBIS и го подложихме на тест с популярния софтуер Geekbench. Резултатите може да видите и сами. Своята изчислителна сила той дължи на процесор от серията N на Intel. В случая N250 с 4 ядра, а има и други модели с по 8 ядра. Графиката му също е от Intel и, между другото, това мъничко устройство поддържа завидно добра резолюция към дисплеите, с които се свързва. Енергийно ефективните процесори N са и причината, поради която NUC е много икономичен и учудващо тих, защото просто не му трябват мощни вентилатори за усърдно и бучащо охлаждане. Питате се, всичко хубаво, но няма ли все пак някаква уловка? Уловка не, но трябва да е ясно, че е нужно сами да добавите памет и твърдотелен диск, за да може да работи NUC. Това си е чудесна оферта, като се има предвид ултра ниската цена на малкия компютър, а и гъвкавостта сам да си избереш капацитета на диска и паметта. Освен за класическия офис, NUC 14 Essential е чудесен избор и за работните бюра на учащите, и в дома, и в образователните институции. Той пести разходи, пести и пространство. Освен това е лесен за поддържане. Не по-малко удобно приложение на NUC 14 Essential е да служи за дигитален плеер, за информационни и развлекателни системи на обществени места. Той може дори да бъде закрепен на гърба на голям инфодисплей, благодарение на VESA стойката, която е включена в комплекта.